Да, има намаляване на горивото от известно време. Тоест някъде 2 месеца, 2 месеца и нещо. Тоест от 2,20 някъде, защото аз съм с дизел. Даже 2,29 беше, сега е 1,80 на определени места, нали? Смисъл, не на всички, но имам бензиностанции, които са по-малки като вериги и там горивото е с 10 стотинки по-ефтино. Което е 30 стотинки са си 30 стотинки за бюджета и е много по-добре. Мисля, сигурност България майче друг свят и свалянето на цените не знам доколко е адекватно спрямо минимална работна заплата, въпреки че не знам доколко това нещо е от значение за икономиката. Със сигурност всяко едно сваляне, дори с една стотинка, има смисъл, но не знам доколко това ще се отрази на нашия джоб. В смисъл, със сигурност драстичното сваляне е по-добрия вариант. Всеки иска да е по-евтино. Значи като зареждах 20 лева преди гориво и сипвам 8 литра, сега сипвам 10 литра. Е по-различно положението. Бюджета не мога да кажа, че драстично се е намалил за гориво. Пак са същите пари, но са повече литри, повече километри. В България има споразумение, да не го кажа с други думи, картел, така че тук всичко става под натиска на обществото. Те няма сами да тръгнат с конкуренция, просто няма толкова много вериги, толкова много самостоятелни бензиностанции, те зареждат от едно и също място, така че при липса на конкуренция какво искате, то не става. Няма как да бъде пропорционално. Това всичкото намаляване на горива и така нататък дойде от натиска на обществото, на хората. И то затова и се получава. И то не е, намаляването не е толкова, колкото би трябвало да бъде. Няма никакво стабилно намаляване. В смисъл с няколко стотинки на литър това абсолютно нищо не е. В смисъл дали е с 1, 2, 3, 5 лева в рамките на един резервуар пълно гориво, абсолютно не се отразява по никакъв начин. Това няма как да се промени тук. Защо според вас не може да се промени? Еми, защото всички гледат да печелят повече и същото е едно, как казаха, че горивата се повишават и се повишава и хляба и тия стоките от първа необходимост, обаче не беше така, сега трябва да ги намалят, нали? А хляба си остава 1 лев, не е паднал на 70 стинки. Ми преди години дизела беше по-евтин от бензина, в момента мисля, че са почти на най-съща цена. Гъста мисля, че и тя е с дигната цена. Не знам, спрямо Европа, мисля, че сме така едни от най-високите цени, мисля. И да не говорим за качество. Знаете, че ако заредиш България, много от новите коли даже понякога правят проблеми. Така че един такъв ясен фактор, че горивото абсолютно некачествено в България. Ми в Бургас, при условие, че има 1,60 дизел, ма винаги, че има потенциал. То потенциал за намаляване на цените именно такава степен. Просто нали ви казвам, те има си споразумение и си държат едно ниво и това е. И така. Нали, пак добре, че и това стана като намаление, нали, защото можеш и това да се получи. Трябва да е насякъде една и съща цена, според мен, в цяла България. Не да се различава София, Пловдив, Варна. А според вас има такава разлика? Има, да. Еми, има разлика. Виждате, че във Варна нафтата е 1,59, тук е 1,90. 40 стотинки, що така.